Hello, subscriber Culture Explorer! Здравейте и вие, които случайно попадате на това видео. I'm always happy, когато мога да бъда полезна на повече от един човек и с тази цел именно създавам тези видеа, в които се опитвам по достъпен начин да обясня недостъпното. Така че ако имате sore spot, so to speak, много ще се радвам да споделите в коментар и при повече повтарящи се теми или проблеми, I'll make a special видео посветено на съответната тема. За да сте сигурни, че ще чуете отговора на въпроса си, кликнете на subscribe бутона, харесайте видеото, с което ще ми помогнете то да достигне до повече хора и не забравяйте да изтеглите безплатния файл English Tenses Cheat Sheet от линка в описанието and enjoy the video of course. Това, което Explorer поставя като проблем is something very real и до сега не съм имала ученик, който да не го е назовавал директно. В реален разговор ние нямаме никакво време да мислим кое в какво време. Така е. Този подход доказано не работи. Езикът не е точна наука. Езикът или по-точно говоренето е творчески процес. Когато художникът застане пред бялото платно, той не мисли кой цвят да вземе, за да нарисува нещо. Той мисли за това, което иска да нарисува и тогава подходящият цвят се появява spontaneously. And that's exactly what we should do. Трябва да се фокусираме върху това, което искаме да кажем, върху смисъла, който искаме да предадем на събеседника и тогава времената и правилата ще се притекат на помощ. Дори да не стане от първия път, заради натрупано притеснение и неувереност, градени с години, при следващ разговор ще се получи. Be patient with yourself, казват хората. Give yourself some slack. Радвайте се на всичко, което успеете да кажете правилно. Не се обвинявайте за нещата, които не сте успели да произнесете. Има и някои трикове, разбира се. One of them, на който учим нашите ученици, е, че половината от въпроса е в отговора. В каквото време ни питат, в същото време отговаряме. Това, което трябва да направим, е да се вслушваме внимателно във въпроса и да идентифицираме времето още там. Next, to take enough time to build a power answer. Всъщност, да си дадем достатъчно време, за да изградим отговора ни, е най-трудната част в днешно време. Причината за това е, че напредването на технологиите ускорява все повече и все по-бързо процеса на работа, времето на обработка и с това изискванията към нас да мислим по-бързо, да реагираме по-бързо, стават все по-големи и сме го докарали до там, вече да реагираме без да мислим. Това се пренася и в разговорите ни на чужд език. Това да спреш, да помислиш какво ти е казано, да обмислиш позицията си или отговора си, сякаш се счита за знак, че не знаеш или че не си достатъчно добър, за да не използвам други определения. И тези очаквания да се отговори бързо, когато се съчетаят с елементарните затруднения, проистичащи от изразяването на чуждия език, водят до блокаж и реакции от типа Never mind. No, nothing. It's not important. Никой не го признава, въпреки че всички го изпитват на определен език. Напълно нормално е да имаш нужда да спреш и да помислиш. И следващия път, когато сте в такава ситуация, си подарете допълнителните секунди за размисъл. Използвайте някой от следните beautiful expressions, if you like, като Let me think about it. Or Give me a moment, please. Or I need to think about it. I need a moment. Ето и няколко примера със също примерен начин, по който да подходите. Ключова дума примерен. Question. How was your trip? Thinking process. Was. Past simple. Минал факт. Освен това, знам за кое пътуване ме питат. Половината от отговора е във въпроса. Answer. My trip was fine. Or It was nice. Thank you. Another one. Question. What are your plans for the summer? Thinking process. Are. In general. По принцип, какви са ми плановете? Значи какво искам? Want. Планирам. Plan. Или надявам се. Hope. Да направя това лято. Answer. I want to go to Switzerland. I plan to visit some friends there. I hope to find some cheap tickets. Друг начин да улесните говоренето си на чужд език е да започнете да мислите просто. Да, просто. Подлог, глагол, допълнение. Точка. Subject, verb, object.
Оставете за българския ви начин на изказване сложните съставни с подчинени допълнителни. И спрете да се сравнявате с другите. Кой как би отговорил, как би го казал, как би произнесъл нещо. I, подлог, want to go to, глагол, Switzerland, допълнение за място. I, подлог, plan to visit, глагол, some friends, пряко допълнение, there, допълнение за място. И разбира се, необходима е практика и постоянство. Да, редовно излагане на езика, но това вече го знаете. Thank you for watching. Ако все още не сте се абонирали, hit the like and subscribe buttons. It helps the channel grow and get to more people. Не забравяйте да споделите в коментар какво лично ви затруднява, а аз от своя страна ще се опитам да го обясня по достъпен начин. See you next time!